Здравейте! Намираме се на язовир Еленово. Имаме планиран 5-дневен излет на язовира. Ще започнем с първи и втори сектор. Ще бъдем 2 човека. И ще сме от сряда до петък. Като след това ще се преместим на сектор 6 и очакваме още 4 човека да дойдат с нас. Горе-долу целият язовир ще бъде запазен от наши хора и ще се опитаме да хванем някоя по-голяма риба. Като целта ще бъде да гоним риби над 15 кг. Времето е хладно, но се очертава да бъде по-слънчево и доста драстично да се затопли. Така, ще видим какво ще направим. Като цяло ще заложим на тейрове фъстъци, домашни топчета, пак от моите рибните. И този път ще заложа на една марка, която в последно време доста така нашумява в България. Battle Baits, GLM и Hot Fish. И ще видим какъв резултат ще ни дадат. Значи за стръв ще заложим на легнали топчета на Battle Baits, Hot Fish и GLM, като предимно ще наблегна на Hot Fish-а. Изключително лют аромат, който аз предимно предпочитам, когато използвам топчета на рибна основа, да използвам в комбинация с лют привкус. За мен дават най-добър успех тези топчета, може би защото от едно време ловя на серията на Select Hot Fish, които са доста люти и съм им голям фен. Не знам дали просто защото работят или защото си въобразявам. Ами не си въобразявах, а топчетата наистина работеха. За пореден път се убеждавам как топчета със съдържание на люти съставки дават толкова добър резултат. Не беше късно и горе-долу след 1 час, след като прехвърлихме въдиците и захранихме, започнаха и ударите. Имахме 2 петна, от които и двете бяха на рибна основа. Подхранвахме предимно с топчета като за начало. Едното петно беше на по-близка дистанция, около 80 метър, в който захранвахме предимно с топчетата на Battle Baits и моите домашни рибни, а другото петно беше в другият край, непосредствено близо до брега, на 20 на метра, и подхранвахме предимно с топчетата на CC Moore Pacific Tuna, като бяхме добавили и консерва от рибатон в самата захранка. Времето рязко се промени и от умерените температури, които имахме между 10 и 15 градуса, те скочиха с 10 градуса отгоре за няма и един ден,
което оказа влияние на рибата и на нейното хранене. Атмосферното налягане рязко се покачи и рибата внезапно спря да се храни. Затова ние трябваше да подходим по различен начин, като поднасяхме драстично по-малко количество захранка и за стръв използвахме лофтери и поп-апи. За стръв също така тук монтаж, който ми е давал добър резултат. Това е розов поп-ъп. И като добавка в този розов поп-ъп съм го направил с корк. Последно време отново не знам дали си въобразявам или е така, но някои поп-ъп топчета нямат такава плаваемост във водата, когато са на повече от няколко метра. И едно може да ти покаже когато го тестваш във водата, друго може да бъде в реална обстановка, която е на 2-3 метра, дори и повече. И така ще бъда по-сигурен, че топчето след някакво определено време няма да се превърне в лофтер или в легнало. Лично ги тествах тези топчета с корк и издържат неопределено време, защото корка не пие вода и топчето си остава плаваемо за много дълго време. Дните си минаваха, а времето ставаше все по-топло и топло, което ни принуди да спрем с постоянното хранене, защото рибите не откликваха на това. Започнахме да храним с много малко количество храна и да подготвяме ПВА, турбички и чорапчета, с които да привлечем само вниманието на рибата. За стръв използвахме отново топчета на Battle Bites и домашно притеновите топчета, които бяха бързо разтворими, които дадоха много добър резултат. И успях да изкарам най-голямата си риба за този излет, която беше 13 кг. Така, ето че приключи този 5-дневен риболов. Успяхме да хванем множество риби, от които най-голямата се оказа 15,500. Бяхме 6 човека. Ловяхме на първите сектори от 3 до 6-7 някъде, защото нямаше за всеки един сектор и се препокривахме на някои места. Успяхме да ловим много голямо количество риба. Не успях да заснема абсолютно всички удари и всички извадени риби, защото просто нямаше да ми стигне времето да ловя. Буквално имаше удари през 5-10 минути, които двойни и тройни рънове. Но нямаше някоя по-така голяма риба, с която да се зарадваме. Момчетата на първи и на втори сектор, които застъпиха след нас в срядата, в петъка, извинявам се, те успяха да хванат една 19 кг на зик. Ние имахме няколко удари на зик, но за жалост не успяхме да ги извадим, защото водоемът много ме паднала водата и секторите, в които ловим, има много големи прагове от към 60-70 см и рибата буквално
се удря в праговете, линията се търка и имахме няколко откачени риби. Мисля, че направихме един добър риболов. Успях да тествам отново топчетата си на рибна основа. Топчетата на Battle Bites, които за мен даваха много добър успех. Изключително професионално направени и доста уловящи, бих казал. Hotfish и GLM наистина работят. Аз като човек, който не обича да сменя топчета, монтажи и всякакви тактики за риболов, които с времето са доказали за мене, много добро впечатление ми направиха тези топчета. И даже тази седмица, която бяхме тук, разбрах, че е бил хванат много голям трофей на тези топчета. Изключително съм доволен. Не знам дали просто късмет или добре работещо топче, но най-голямата си риба изкарах на моето домашно топче. С паста на Hotfish, която е на селекта, не на батала. И малък жълт лофтър, който беше срязан на половина, който монтажа даже ще го видите някъде в филмчето. Това предполагам, не знам, надявам се да не бъде последният риболов за тази година. Има още едно филмче, което е недовършено, което беше от изминал риболов на див водоем. Но при положение, че там не се справихме много добре, мисля да ги комбинирам с още едно филмче. С още един излет и да стане едно цяло филмче. И така. Нямам търпение за следващия риболов. Надявам се да бъде на някой държавен водоем. И времето предразполага за уловът на много големи риби. Облачно е, не е много студено. Атмосферното налягане последните 2-3 дена е горе-долу стабилно. Просто нямахме късмет да изкараме по-голяма риба. Моите наблюдения тук са, че рибата не се хранеше толкова стабилно. По-скоро тя предпочиташе храната да бъде като количество много малка, но много концентрирана на едно място. Аз буквално вкарвах и от ръка поп-апи, които буквално бяха от другата страна и рибите взимаха без никаква храна и също имахме и радиоуправляема лодка. Вкарахме с радиоуправляемата лодка, но не вкарахме повече от 4-5 топчета и 10 на 20 игрови фъстъка. Това, което също забелязах е, че рибата наблягаше повече на протеиновите топчета и на тигровите фъстъци. Когато рибата беше в люлката, така натиснах и корем и видях, че тигровите фъстъци бяха даже повече от топчетата, така че за сега на трето място, което използвам тигрови фъстъци, защото преди не ги бях използвал. Нещо нямах толкова голямо доверие и не знаех, че наистина толкова рибите ги харесват. Наблягнах на тях и доста добър успех имахме. Тигровите фъстъци даваха добър резултат. Пробвахме и на стръв за тигрови фъстъци, но нямахме успех. Най-добрият успех ми даде снежен човек, Hotfish на батала и жълт и розов поп-ап отгоре. Отново на Battle Baits, същата гама Hotfish. Някой път комбинирах и с други червени и с други розови и жълти поп-апи, нямаше никаква разлика. Така че не мисля, че по-скоро проблемът е бил в аромата на поп-ап топчето, отколкото на храната, която вкарвахме. Най-голямата риба беше хваната на малък червен лофтър.
нашите колеги с нас, които бяха, хванаха една Red Storm с пелети Red Storm. Предполагам всеки знае за тях. Тук, особено на Еленово, доста хора практикуват шеранджийски риболов, използващи на павката Тороманов топчетата, така че си мисля, че не е изненада това. А и те работят, не отричам. Даже аз лично ползвам доста от тяхната серия преди. Spicy Fish също. Но сега съм в процес на експериментиране с протеинови топчета, като с комбинация с моите рибни. Искам да видя кое ще ми даде най-добър резултат. За сега моите наблюдения са, че на водоемите, които хода, рибата предпочита микс от всякакви храни. Първо започнахме с тактика само протеинови топчета на едната пръчка. Другата тактика беше само семена и царевици и тигров лъстък на другата. Но нямахме успехи на двете, така да кажа. В смисъл, имахме първата риба излезна на петното с топчетата, но като видях ниската активност, започнах да комбинирам двете захранки. И така се получи, че започнаха да дават и двете петна. Така че просто си мисля, че рибата... Не че си мисля, но се убеждавам за пореден път, че рибата предпочита разнообразна храна. Сега вече, ако трябва да се селектира между голяма и малка риба, тогава вече е друго според мен. Виждал съм много колеги и хора, които наблягат повече само на протеинови топчета и на едър тигров лъстък, за да селектират малката от голямата риба. И затова си мисля, че някой път ще опитам само с подхранването на топчета без по-малки семена и царевици, за да видя дали ще проработи тази тактика. Защото имам навика винаги, като хода на някакви водоеми, било то диви, било то държавни, да захранвам и с двете. И това е общо взето. Събираме багажа и не забравяйте да се абонирате за канала, да харесате и ако ви хареса, споделяйте. И така. Чертават се нови клипове.